Здравейте, казвам се Павел Лефтеров, на 18 години съм, роден съм в град Варна. Още като бях малък, опитах много спортове, минах през карате, джудо, тенис на маса, тенис на корт, плуване, но когато за първи път баща ми ме заведе на картинг писта Варна, бях на 8 години, влюбих се в моторспорта и започнах непрофесионално, нали, да тренирам. След това осъзнах, че ако искам да съм на подиума, трябва нещата да станат доста по-сериозни. Започнах да тренирам здраво, започнах да състезавам професионално. Съответно успяхме да спечелим 6 национални титли, 2 европейски, 1 вице-световна. Миналата година решихме да минем в GT4, успяхме да завършим на второ място в края на годината. Паралелно с това участвах в един друг шампионат, който беше организиран от Nova Race, това са евросериите. Там също успяхме да се качим на подиум и да завършим втори в края на шампионата. Имахме доста победи на СПА, на Нюрбургринг, на Ред Булринг, на доста такива емблематични писти от Формула 1. Това, което виждате тук до мен, е прототипа на Audi LMP1, с които те участват в Люман и са го печелили доста пъти. Надявам се някой ден да успея да стигна до него. Това е моята мечта и евентуално да спечелим с тях Люман.